Започва предаването "Гласовете на Европа". Добър вечер! 11 дни преди изборите, бюлетините, с които ще гласуваме на 25 май, вече тръгнаха към областните градове. От печатницата на Българската народна банка изборните книжа се извозват под засилена полицейска охрана. Всеки камион е ескортиран от автомобил на жандармерията. До неделя бюлетините ще бъдат по места във всички области на страната. Да ви напомня, че срокът за подаване на заявления за гласуване по настоящ адрес изтече, но хората с загубени лични карти или пък такива с изтекъл срок на валидност ще могат да гласуват само с удостоверения, издадени от гишетата на български документи за самоличност в районните управления полиция или в областните дирекции на Вътрешното министерство. Ако личната ви карта е загубена, открадната или пък е с изтекъл срок на валидност, а искате да гласувате на 25 май, то непременно подайте заявление за нов личен документ. Ще могат ли да удостоверяват самоличността си с международни паспорти, ако притежават такива? С международни паспорти не. Би следвало да се обадят в най-близкото поверение на МВР по каналния ред, по който всеки български гражданин се снабдява с документ за самоличност, тогава когато го е загубил или му откраднат. От МВР обещават до 23 май да издават лични карти ускорено, за да могат да получат всички заявили новия си документ от 23 април до 18 май. Тези, на които личните им карти не са готови, ще получат удостоверение, с което да гласуват. То се иска с заявление от гишетата на документи за самоличност в районните управления и областните дирекции на полицията. Те ще работят извънредно на 24 и 25 май. В деня на изборите обаче в районните удостоверения ще се получават до 14 часа. След 14 часа съобразно начина, по който е създаден в сектор документи за самоличност в областните дирекции. От ЦИК предупредиха, че изтече срокът за заявяване на гласуване по настоящ адрес. За неподалите заявления остава единствената възможност да гласуват по постоянен адрес. В предаването ред на репортажите, свързани с предизборните прояви на партиите и коалициите. Както обикновено и днес реда на излъчване е съобразен с жребия на Централната избирателна комисия. Кандидатът на Коалиция за България Илияна Йотова днес посети историческия музей в Казанлък. Там тя разгледа казанлъшкото тракийско златно съкровище. Йотова подчерта, че в следващия Европейски парламент българските депутати трябва да обединят усилията си за привличане на средства, с които да се поддържат българските културни ценности и традиции. Всички ние в продължение на 7 години се борим за евросредства в различни области, но малко знаем, че има много програми в областта на културата, каза Илияна Йотова. Като пример тя посочи програмата Европа за гражданите, която подпомага страните от Европейския съюз в опазване и съхраняване на културното им наследство. Затова трябва да пренебрегваме внушенията, че европейските избори не са важни. Напротив, те са решаващи за развитието на България, подчерта Йотова. В следващия мандат на Европейската комисия е много важно кой ще изпрати Европа като комисар по културата, за да може този човек наистина да бъде водач, наистина да бъде много амбициозен и наистина да направи много за културата в Европейския съюз. Но преди всичко това е дело на националната ни политика. Колкото повече една държава отделя за култура, толкова повече има бъдеще. Йотова бе категорична, че трябват общи усилия на национално и европейско ниво и други тракийски обекти, освен Казанлъшката гробница, да влязат в списъка на ЮНЕСКО. Тя допълни, че вече има подкрепа за това от областна управа Стара Загора. Купуването и продаването на гласове е престъпление. В Стара Загора водачът на листата на Алтернатива за българско възраждане АБВ Ивайло Калфин се срещна с представители на бизнеса. Пред тях той заяви, че приоритет на АБВ в Европейския парламент ще е различен тип икономика, която да повиши доходите на хората. Според него европейските средства трябва да стигат до малките и средни предприятия, които създават работни места. Ивайло Калфин призова за цивилизован политически диалог за постигане на национално съгласие по най-важните проблеми в България. Той бе категоричен, че АБВ залага на разума, съгласието и единението за решаването им. Имаме нужда от нови политики в областта на икономиката, за които трябва да се мисли и решава отговорно, каза Ивайло Калфин. Най-големият проблем, който има в страната, това е проблема с доходите, бедността, с лошия модел, лошата структура на българската икономика. Това, което според АБВ трябва да се случи, е ние да държавата, ние, казвам, ние имам предвид българските граждани, да си поставим цел, за която да вървим. И тази цел за нас е една икономика, която е в състояние да създаде богатство. Не за няколко души, а за българските граждани. Защита на интересите на българските граждани и силна българска национална позиция, която да участва в дебатите в Европейския съюз, са другите два приоритета, по които ще работи АБВ.
Купуването и продаването на гласове е престъпление. На среща с граждани в Благоевград, водачът на листата на реформаторския блок Меглена Кунева каза, че ако Европейския съюз купува газ на едро като обща доставка, страните от Съюза и по-специално България могат да получават синьото гориво на много по-ниска цена. Тя отбеляза, че цената на газа в Германия е ниска, защото страната може да предложи много по-голям пазар. Цената на газа е важна за България заради работните места, каза Меглена Кунева. Ако можеш да изчислиш в следващите 20 години каква ще ти бъде цената, аз смятам, че много хора, които имат оранжерии, които правят малък цех, ако щете дори домакинствата, ще се знаят колко пари ще им останат. Ще могат да си направят по-добре бюджета. Българинът е предприемчив. Според втория в листата Светослав Малинов, БСП действа против интересите на България, но бяга от дебат по тези въпроси с реформаторския блок. БСП продължава да действа по посока българите да останат бедни и да продължаваме да плащаме скъпи цени на електроенергията. На среща с местната общественост Меглена Кунева каза още, че е важно да знаем всяко евро, което ще идва от Европейския съюз, колко работни места може да създаде, както и да се изработи вътрешен критерий за разпределение на тези средства. По думите й няма как да се справим с бедността, ако не се развива бизнесът и не се създават работни места. Купуването и продаването на гласове е престъпление. В област Търговище, на среща с симпатизанти и активисти в градовете Омуртаг и Антоново, кандидатите за евродепутати от листата на ГЕРБ Томислав Дончев и Андрей Ковачев призоваха гражданите да не се плашат. Според водачът на листата на ГЕРБ Томислав Дончев, без значение на пол, религия и етнос, България има бъдеще само в Европа. Кандидатите за евродепутати от партия ГЕРБ поискаха подкрепата на хората в Омуртаг, за да няма повече страх и бедност в смесените региони. Ние искаме да намерим пътя към обединението, а не да цари омраза и заплахи, каза водачът на листата на ГЕРБ Томислав Дончев. Ние знаем правилната посока и тя винаги, при всички случаи, е само Европа. Ние всички заедно искаме да кажем не на омразата, не на разделението, не на лъжата, не на подмяната и да на развитието. Кандидатът за евродепутат на ГЕРБ Андрей Ковачев посочи, че несъмнено в смесените райони витае безвремие и има какво да се наваксва. Да гласуваме на 25-ти с номер 18, защото първо България няма време за губене, Омуртаг няма време за губърне. Излезте, нека да разбиеме този феодален модел на управление. От ГЕРБ призоваха хората да гласуват за тях, защото имат най-добрия отбор, който България може да изпрати в Европейския парламент и са гарант за демокрация и европейско развитие. Купуването и продаването на гласове е престъпление. В Бургас на съвместна пресконференция лидерът на партия България без цензура Николай Бареков представи една от най-известните политически журналистки в Германия – Сабине Кристиансен. Тя е у нас, за да подкрепи лидера на коалицията. Кристиансен заяви, че застава зад Бареков в борбата му с младежката безработица. А Бареков поиска социална политика с участие на държавата. На брифинга Сабине Кристиансен каза, че повече от 25 години е лично ангажирана в социални дейности чрез своята фондация за правата на децата. Журналистката сподели, че е единственият национален посланик на добра воля на УНИЦЕФ в Германия и е ангажирана в ръководството на много детски фондации. Според Сабине Кристиансен, основната грижа трябва да бъде към младите хора по пътя към Европа, а не по пътя им извън Европа. Ние трябва да мислим не само по това как да се намали детската смъртност или да се работи по социалните проблеми и превенцията. Социално равенство за децата ще постигнем само ако им създадем образование и работни места. Николай Бареков каза, че повечето кандидати в листата на коалицията са жени и по предварителни проучвания България без цензура ще вкара поне 3 депутати в Европарламента. Аз обещах на госпожа Кристенсен, че нашите европейски депутатки в следващия Европарламент, които тя ще види в Берлин утре, ще бъдат изцяло на разположение, за да работят с нея по нейните социални проекти. Бареков беше категоричен, че вотът на недоверие на това правителство ще бъде на 25 май. Кандидатите от евролистата на ДПС поискаха днес доверието на своите симпатизанти от Врачанска област с посланието, че ще работи за това парите от еврофондовете да стигат и до малките села и махали в България. Бяла Слатина бе избрана за домакин на предизборния митинг на движението, защото е пример за етническа и религиозна толерантност, казаха от Движението за права и свободи.
През следващия програмен период инвестициите от Европа ще бъдат насочени предимно към северо-западна България, защото това е най-изостаналия район и политиците са в дълг към хората тук, заяви пред препълнената зала водачът на листата на ДПС Филис Хюсменова. Очаквам, че тази огромна зала, в която виждам колко сме единни, сплотени, толерантни, целеустремени, мотивирани и амбицирани, на 25 май ще покажем, че ДПС в област Враца ще има най-добрия си успех, който е показвал до сега. Твърдо съм убеден, че листа на Движението за права и свободи е най-европейската, най-професионалната листа от кандидати за Европейския парламент. ДПС изпраща в Европарламента своя национален отбор, защото листата му е с най-широко географско, етническо и религиозно представителство и е най-младата, подчертаха кандидатите от Движението. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Тази вечер стартира рубриката ни 5 въпроса за Европа. В нея кандидатите за депутати в Европейския парламент ще разкрият личните си мотиви да бъдат част от Европарламента и ще определят кои според тях са основните предизвикателства, пред които е изправен Съюзът. 5 въпроса са еднакви за всички участници. Първият кандидат евродепутат в Блиц-анкетата е лидерът на Християн-демократическата партия и водач на листата на партията за евроизборите Ирина Абаджиева-Репуц. Тя е адвокат, майка на 4 деца и иска да стане евродепутат, за да подкрепи християн-демократическите ценности, които изповядва. Най-важните теми, по които би работила в Европарламента, са енергетика и образование. Госпожо Репуц, защо искате да сте част от Европейския парламент? Християн-демократическата партия, която представляваме, с номер 6 в интегралната бюлетина. 6 държави сложиха началото на най-трайния мир, който продължи повече от 6 десетилетия. Те бяха християн-демократи. Аз искам да подкрепя християн-демократите в Европа и Европейската народна партия. Коя е темата, по която бихте работили, ако станете евродепутат? Бих работила по темите, които са важни за България. Една от тях, разбира се, и най-важната е енергетиката, тъй като тази тема касае зависимостта и независимостта на България. България трябва да бъде независима държава. Бих работила за Европейският енергиен съюз и за развитието на трети протокол от законодателни мерки. Бих работила в всички сфери, които са свързани и с образованието, което е приоритет за новият програмен период. Коя част от професионалната ви биография ще ви бъде най-полезна, ако станете член на Европейския парламент? Адвокат съм, занимавала съм се и с право на Европейския съюз, но съм майка на 4 деца. Имала съм казуси в образователен план. Правото е изкуство на справедливото и доброто. Аз се надявам това, което в политически план правя, да допринася доброто да бъде възможно у нас. Кой е най-големият проблем на Европейския съюз и какво е решението му според вас? Да опази мира, което означава да опази демокрациите, което означава да опази правовия ред. Този християн-демократически модел даде доброто, с което ние свикнахме. Как може България да се възползва по-ефективно от евросредствата? Когато България почне почтенно да се отнася към политиката, когато българските политици бъдат коректни и запазят или възобновят или спечелят отново доверието, което в момента България няма, ние ще имаме много повече възможност не да се възползваме, а да ползваме тези средства така, че да виждаме резултатите от тях. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Това е финалът на предаването ни днес. Обратното броене до изборите за Европарламент започна. Разгорещиха се и дебатите. Ще има ли борба за надмощие между европейските институции веднага след изборите? Подробен анализ по темата може да видите на сайта ни избори.bnt.bg. Очакваме вашите коментари и въпроси, свързани с евровота на имейл избори@bnt.bg. Останете с програмата на БНТ и финалът на Лига Европа. Студиото преди мача Севилия Бенфика започва след минути. Приятна вечер!